това, което говорих, нека се помолим за спасение на души, защото това е най-важното, както казах, тъкмо съм ви фанал тук натясно. Няма къде да бягате, защото света като ви погне, после не мога ви намера. Той тук виждате, че се опитва дявол тук от там, я чрез телефон, я чрез нещо друго да ни разсея, пък амо ли навънка. Не мога да ви събера ума там. Сега затворете очите и призовете името на Господа. Всеки, който призове името на Господа, ще се спаси. И искам да бъдете сериозни с Бога. Трябва сериозно отношение към Бога. Господи Исусе, прости ми. Господи Исусе, прости ми. Прости ми греха. Прости ми греха. Прости ми неверието. Спаси душата ми. Спаси душата ми. Аз те приемам. За мой Господ. За мой Спасител. Ти си вечният живот. Ти си Божия Син. Дай ми вечен живот. Спаси душата ми. Избави ме от огнения пъкъл. И ми дай вечен живот. Аз предавам живота си. Аз предавам живота си. В твоите ръце. И ти благодаря, че ти умря за моите грехове. И възкръсна от смъртта. И си жив. Господи, спаси ме. Милост, Господи. Прости ми всичките грехове. Измий ме с твоята кръв. И ме направи нов човек. Аз отричам от дявола. Аз отричам от дявола. От всяка лъжа. От всяка лъжа. От всеки грях. От всеки грях. В името на Исус. Изключвам завет. С всемогъщия Бог. Чрез кръвта на Исуса. Спаси ме, Исусе. Освободи ме, Исусе. Изцели ме, Исусе. Моля те. Айде сега сложете ръка на болното място и молете Господа. Господи Исусе, изцели ме. Исусе, Сине Давидов, смили се за мен. Исусе, Божи Сине, смили се за мен. Исусе, Господи, смили се за мен. Изцели ме. Изцели тялото ми. Освободи ме. Освободи ме. Освободи душата ми. Освободи ме от всяка верига. Освободи ме от всяко робство. От всяка зависимост. Освободи ме от всяка верига. На тъмнината. Всяка верига на дявола. В мен. Да се разруши. Всяка верига на дявола. В моя дом. Да се разруши. В името на Исус. Искам огъня на Светия Дух. Да изгори всяко зло в мен. Ела, Святи Души. Изпълни ме. Изпълни ме. Изпълни мен. Изпълни ме. Изпълни думът ми. Изпълни твоето присъствие. Изпълвай ме, Господи. Изпълвай ме, Господи. С твоята сила. С твоят огън. С твоята светлина. Предавам сърцето си. Твоите ръце. Предавам умът си. Твоите ръце. Предавам емоциите си. Твоите ръце. Твоите ръце. Предавам тялото си. Твоите ръце. В името на Исус. Изцели ме, Господи. Освободи ме, Господи. Освободи ме. Аз се отричам. Аз се отричам. От проклятие. По майчина линия и бащина линия. В името на Исус. Исус ме изкупи. Исус ме изкупи. От проклятието на закона. Исус ме изкупи. Чрез собствената си кръв. Господи, разруши проклятието. В моя дом. В моя дом. В мен. В мен. Всяко проклятие да бъде разрушено. Чрез кръста на Исус. Чрез кръвта на Исус. По майчина линия. По бащина линия. В името на Исус и благословението да дойде върху мен и върху потомството ми.
всяка наследствена болест, всяка наследствена болест, да се махне от мен, да се махне от мен, вън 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 от мен, наследствена болест вън от мен, наследствена болест вън от мен, всяка болест, всяко робство, всяко зло в моя живот, което е дошло чрез магии, чародейства, заклинания, завети, да бъде разрушено в името на Исус. Аз се отричам от тия неща. Отричам се от тъмнината. Вън от мене! Господи, да бъде светлина в мен, да бъде светлина в моя дом. Аз заповядвам на тъмнината, вън от дома ми, вън от дома ми, да бъде светлина в моя дом, да бъде светлина в моето сърце, да бъде светлина в моя ум, да бъде светлина в моето тяло, в името на Исус, да бъде светлина в моя град, да бъде светлина в моята църква, в името на Исус. Огънят ти да слезне върху мене, Господи. В името на Исус, всяка сатанинска верига да падне, да падне, да бъде разрушена, разрушена. Всяко нещо, което дявола ме вързал, да се разруши в името на Исус. За това се яви Божият Син, да разруши делата на дявола. Благодаря ти, Исусе. Аз побеждавам дявола чрез кръвта на Исус и чрез словото на моето свидетелство. Благодаря ти, Господи. Ти си ми дал власт да настъпвам на змии, на скорпиони и власт на цялата сила на врага. И нищо няма да ме повреди. Сега ме освободи. И сега ме изцели. Аз вярвам в Господа Исуса. Аз вярвам в Божието Слово. Благодаря ти, Господи. Отдавам ти слава. Отдавам ти хвала. Слава на името ти. Амин. Сега започваме молитва за болестите. Сложи ръка на главата си. Всяка болест и немощ на главата в името на Исус, ние заповяваме да напусне вън. Всяка болест и немощ в мислите, в крепости в мислите да паднат. Всяка болест и немощ в главата да напусне в мощното име на Исус. Главоболие, мигрена, каквито и да е други болести, да се махнат от главите ви, да се махнат от умовете ви в името на Исуса. Вън, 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 вън. В името на Исус контрол. Умствен контрол, манипулация, чародействение, колебание, вън от умовете в името на Исуса Христа. Сега сложете ръце на ушите си, в името на Исус заповядваме всяка болест и немощ в тия уши да напусне. Инфекция, инфекция, възпаление, глухота, вън. В името на Исус инфекция, възпаление, глухота да напуснат. Да се отворят очите. Отпуши се в името на Исус. Отпуши се. Отвори се. Отпуши се. Отвори се. Заповядаме на ушите да прочуят. Ушите да прочуят в името на Исус. Ушите да прочуят в името на Исус. Да се отворят и да прочуят ушите в мощното име на Исус. Нека кажем благодаря ти, Господи. Сложи ръце на очите си, на очите. Слепота излез от очите в името на Исус Христос. Слепота излез от очите в името на Исус. Тъмнина излез от очите. Тъмнина да излезне от очите. Да бъде светлина. Да бъде светлина. Глаукома смъмряме в името на Исус. Глаукома вън от очите. Глаукома вън от очите. Пердето да се стопи в името на Исус. Пердето да се стопи в името на Исус. Да бъде светлина в тия очи. Пердето да се стопи в мощното име на Исус. Късогледство, далекогледство вън, астигматизъм, далтонизъм вън в мощното име на Исус. Нека се разчупи всяко проклятие върху очите
и очите да виждат добре. В мощното име на Исус, огънят ти да мине през очите, Господи. Огънят на Светия Дух през очите. Огън, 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 огън. Слава на Тебе, Господи. Слава на Тебе, Господи. Благодарим Ти, Господи. Нека кажем благодаря Ти. Тези, които имат проблеми с носа си, с синузити, в името на Исус всеки синузит, смъвреме синузит и заповядаме се махне от вас. Синузит, запушване в носа, разни полипи отвътре в името на Исус, да се стопи всичко това и да се отпушат ноздрите, да се отпушат тук пътищата, дихателните пътища в името на Исус. Който има такъв проблем, нека диша дълбоко през носа си, смъвреме седна крема, алергия в името на Исус да напуснат. Запомни да започни да дишаш през носа си. В името на Исус дишайте през носа си. Запушване, ако има да се отпуши носа, заповяваме носът да се отпуши в името на Господ Исус Христос. Нека огъните да мине през хората, Господи. Огъните да мине през хората и да бъдат изцелени. Болести на дихателната система тук. Бронхит, астма и други подобни. В името на Исус, бронхит, астма, махни се от хората. Заповядай на бронхита и на астмата да се махнат в името на Исус, който има такива проблеми. Бронхит, астма, бън, пневмония. Излез от моите бели дробове в името на Исуса Христа. Дишайте дълбоко. Гриповете също, грипове. Грипове в името на Исус, бън. Висока температура, смъмреме вън, всякакъв вирус, вируси и бактерии, смъмреме в името на Исус Христос, които причиняват болести, болести на кръвоносната система, причинени от вируси и бактерии, нека да бъдат унищожени в името на Исус. В името на Исус, всяка болест и немощ в кръвта да напусне, всяка болест и немощ в кожата, кожни болести. Кожни болести, смъмреме всяка кожна болест, екземи и други кожни болести, псориазис и каквото и там друго е по кожата в името на Исус да се махнат. Благодарим Ти, Господи. Тези, които имат проблеми с белите си дробове, дишайте дълбоко, дишайте дълбоко. Приемете изцеление в името на Исус. Приемете изцеление. Заповяваме на болестите да напуснат в името на Исус Христос от Назарет. Благодарим Ти, Господи. Костни болести. Всяка болест на костите и на ставите смъмреме в името на Исус. Заповядваме остеопороза, артрит, ревматоиден артрит, ревматизъм и всякакви други порози в името на Исус. Вън от ставите, вън от костите, вън от ставите, вън от костите, вън от раменете. Вън от раменете, развижи раменете в името на Исус. Вън от раменете, заповядваме всяка болест и не можем в рамената става, вън от лактите, болести и немощи в лактите, китките, да бъдат освободени в името на Исус, пръстите на ръцете, раздвижете, благодарим Ти, Господи, също така хълбука, краката, хълбуците, да бъдат изцелени всяка болест и немощ в хълбука, в колената, долу, глезените, стъпалата, да бъдете изцелени в мощното име на Исус Христос. Приемете изцеление. Приемете изцеление. Раздвижете се там, където сте имали болки и приемете своето изцеление. Всяка болест и немощ в гръбначния стълб, смъмрям. Болести и немощи в гръбначния стълб, в името на Исус, сколиоза, дискова херния, дископатия, вън. Господи, възстанови прешлини, дискове, нерви, в името на Исус, нека да бъдат изцелени дискове, прешлини, нерви, раздвижете гръбначния стълб и врата. И врата да бъде изцелен и да бъде освободен в името на Исус Христос. А ако имате някаква болест на гръбнака, раздвижете се там, дето ви боли, да видите дали все още ви боли. Благодаря Ти, Святи Боже. Алелуя. Всеки израстък, тумор, киста, миома, всеки израстък, който има. Ако имаш някакъв израстък, сложи ръка там на това място, където ти е израстъка. Проклинаме този израстък в името на Исус да се стопи от корен, да не даде плод до века в името на Исус и да бъдете освободени. Нека да се стопят тия израстъци. Да се стопят тия буци. Да се стопят тия буци в името на Исус.
да се стопят. Заповядваме на киста, миома, рак, тумор, въл от тялото в името на Исус. Въл от тялото в името на Исус. Нека огъня на Святия Дух да слезе върху вас. Огънят на Святия Дух. Огънят на Святия Дух да слезе. Огънят на Святия Дух да слезе и да изгори всяка болест и немощ от корен. Женски проблеми тук в утробата, в името на Исус, всякакви запушвания да се отпушат. Ако има проблеми с цикъла, да бъдете изцелени в името на Исус, запушвания, ако има кисти, да се махнат тия кисти. В името на Исус, ако е заключена отробата, да се отключи. В мощното име на Исус искаме живот, живот, да бъде живот. В името на Исус да бъде живот. Разширени вени смъмрям в името на Исус. Разширените вени смъмряме. В името на Исус да бъдете изцелени от разширени вени. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи. Хемороиди. Хемороиди в името на Исус. Смъмряме хемороидите да се стопят в името на Исус. Хемороидите заповяваме да се стопят в името на Исус. Хемороидите да се разтопят и всякакви болести на дебелото черво в името на Исус ги смъмряме и заповяваме да напуснат. Болести на бъбреците, заповяваме възпаление, инфекции в бъбреците, кисти в бъбреги, каквото и да е друго, да се премахне в името на Исус. Камъни в бъбреците да се изхвърлят, камъни в жлъчката да се изхвърлят в името на Исус. Болести на черния дроб, Господи, изцели черния дроб в името на Господ Исус Христос. Болести на пикошния мехур да бъдат изцелени, простатата да бъде изцелена в името на Исус. Твоят огън, Господи, да слезне и да изцели хората от главата до петите. Допусни ги, Господи, допусни ги с Твоя огън. Болести на сърцето, сложи ръка на сърцето, всяка болест и немощ на сърцето вън. Смърт, немощ, болест на сърцето, излез. Да бъде живот, да бъде живот, да бъде благословение върху твоето сърце и върху кръвта ти в името на Исус. Изцеление на кръвта. Има ли такава болест? Амнеза? Амнезия. Амнезия? Забравяне. Загуба на паметта. Амнезия. В името на Исус се смъмряме тази болест. Амнезия. Амнезия. Смъмряме тази болест. Амнезия. И анемия. Анемия на кръвта смъмряме в името на Исус. Анемия на кръвта. В името на Исус смъмряме. Анемия. Вън, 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 нека твоят огън да слезе върху хората. В името на Исуса, Господи. Дигнете ръце и благодарите на Бога. Слава на Тебе, Господи. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи, за Твоето действие. Благодаря ти, отдавам ти слава и хвала. Кажи, Господи Исусе, аз ти благодаря. Твоите рани аз съм изцелен. Ти взе на себе си моите немощи. Моите болки. Понесе моите болести. С твоите рани съм изцелен. Благодаря ти за изцелението. И ти отдавам слава и хвала за изцелението. Аз съм изцелен. Чрез кръвта на Исуса. Побеждавам дявола. Чрез кръвта на Исуса. Благодаря ти, Господи. Сега ще се помолиме в името на Исус Христос. Ще се помолиме срещу нечисти духове на депресия. Искам като се молиме, така дишите дълбоко, отворете устата си, дишите дълбоко в името на Исус. Всеки дух на депресия да напусне хората. Депресия, отчаяние, безизходица, скръб, болка, отхвърляне в името на Исус вън от хората. Всеки един нечист дух, който ги тормози, да напусне в името на Исус. Всеки един нечист дух, страх, страхова невроза, различни видове страхове, дишите дълбоко, в името на Исус, заповядваме на страховете вън, страхова невроза вън, различни видове страхове вън, невроза, депресия, да напусне в името на Исус. Болки, вътрешни болки, емоционални болки, емоционални рани, да напуснат хората в името на Господ Исус Христос. Скръб, тъга, да се махнат от хората в името на Исус. В името на Исус. Огорчение, огорчение,
непростителност да се махнат в името на Исус. Огорчение и непростителност да се махнат в името на Исус от всеки един. Благодаря ти, Господи, благодаря ти за Твоето действие в хората. В името на Исус Христос, всеки нечист дух, който е в хората да напусне. Има ли някой, който да чувства тежест, докато аз се моля? Докато се молим, има ли някой, който да чувства тежест, нещо треперене, тежест да чувстваш върху себе си? Благодаря ти, Господи. Те ти тупка отвътре. Тук в името на Исус продължаваме. Заповядваме на всички тия духове да напуснат, да напуснат, да напуснат, да напуснат освобождение и изцеление в името на Исус. Благодаря ти, Господи. Нека дигнем ръце и да благодарим на Бога. Слава с тебе, Исус. Аз те хваля, слава. Слава. Прославям великото ти, свято име, Господи. Слава на тебе, Господи. Алелуя.